О, още не мога да отварям. Добре. Айде! Айде! Настъпи моментът на истината. Всичко влиза в джоба ми. Всичко влиза в джоба ми, бе, брат. О, сега знам как пак ще имам Синджет скин. Окей, знам много добре какъв ще е предикшъна. За сега от почти всеки един опенинг ми се е паднал Синджет скин. Добре, почваме от най-големите тъпоти. Почваме от честовете. Айде, Руси! Силното начало! Arclight Vayne, любимия ми герой. Не, чай, първо арт скина. Battle Lantern. Регрет. Чукни. Orange Essence. Леле и кончица! Любимото ми! Трябва ми се падне единствен скин на Viego, дет нямам. Оня втория, Lunar Beast. Леле, стабилен старт, бе! Стабилен старт с джънгъл. Легендарка ли, бе, човече? Натискаме. Аз още съм отишъл норговете и вижте какво става. Riot Games ме обичат. Riot Games ме обичат, бе. Spirit Blossom, Riven. Mastery Chest! Odyssey Jinx, добре. За сега някакви стабилни скинчета ми пуска, бе. Варовик. Добре, айде да ги махнем тия емоти. Кринч, добре. Айде Masterwork честовете, тия са по-хуи. Очите ти са пълни с лъжи, не те боли. Абе да, Преслав е Трит Иванов, брат, Bewitching Yumi, какво ще го правя това? Хайну Нясу. Окей, сега вече идва насиращата част. Така. Divine Sword и Релия. Две неща. Есенция ми трябва. Есенция ми трябва. Абе, стига с тия Йорик скинове, бе. Сега идва Синджет скина. Тръст. Това го има. О, бате. Добре, значи... Нали знаете каква е схемата? Трябва да го цъкна и да направя су. Стой. Су! О, това не е зле, бе. Това не е толкова зле. Моля ти се. Добре, поне е легендарка от Free Chess. Ко стана, бе? Някои са го баннали. Токсик май сте баннали, бе. Леле, аз съм E-Girl, любимото ми. Дай! Натискай! Гърмеш, бе! Втори баг? Много стабилно. Най-добрият скин в лига. Хот род корки. Буквално ще си го взема. Още сега си го взема. То трябва да го запазиме. Ти мязваш на корки, верно е. Добре. Прехисторика Нивия. Леле, аз много намазах есенс, бе. Кафе Кютиш Джинкс. Обзвай, регрет. Дай ми последния скин на Viego да ги имам всички, бе. Мале умца! Ти ще се разревеш сега, бе. Дай ми Синджет. Него не му пука, той иска за гамбата. Яко. Фул парти лул. Това Йона е гърмежно, да? Абе, я бягай, бе! Дай! Кринч. Добре, няма да гледам. Новата стратегия, не гледам. На Viego ли? Аре, последната. Ракан. Сега идват баговете. Така. Bad Luck Protection. Чая сменим песента. Bad Luck Protection. The following. Skin shard. Random skin shard. Айде. Добре. Знаеш колко щях се хайпна, ако го нямах? Ако го нямах, щях си покажа газа на камерата. Ама си го купих на това. На Лигатона си го купих.
Ей! Или твоите, Елдервуд Азир. То лигатон ми развали живот. Да, аз те чакам. Айде. Вирдиан Кел. Сноу Мони Лалой. Лупарти Кейтлин. И какво накрая? В крайна сметка какво взех? Нищо и половина! Нищо и половина буквално. Аре, почваме реролите. Това да се маха, това да се маха и това да се маха. Да, Кейна ще го запазя. Така ви искам, бе! Така ви искам, бе! Чукни! Я чукни! Еми, поне е на джунгла. В мен ми е гадно го реролна, ама аз го имам, брат. Гадно ми е да го реролна, ама го имам. Дай! Дай! О, добре, брат. Дай ми 50 скина на Лебланк, няма проблем. Още 10 скина. Дай! Кинг Дариус, брат. Кринч! И повече скинове на Ясо със Сиренс не ми трябват. Ай, какъв Джурасик Когмол, бе, брат! Ти лут ли си? Некви фусили ми дава. О, аз това Нари ще си го взема, аз искам да съм кринджар. Още има шанс за синджет скин, не се тревожете. Просто не се тревожете. Аре, сега Емилия. Айде на Емилия! На Емилия! Ай, стига, какви с тия джуджета, дет ми дава. То го пазиме, то направо ще го взема даже. То на Кейн направо го взимам. Challenger Tier Up не ми пука. Аре, дай ми нещо хубаво, или поне синджет. Аре бе, това май е последния рерол. Useless герой One. О, брат, това го пратих в сървъра ми и казах, че прилича на един мой стар учител, бе, и сами се пада. Буквално всичко се връща. О, много добре. Ама аз имам скин на Йоне, имам хубав скин на Йоне. Много добре знам колко ще ме напсувате са. Много добре знам колко ще ме напсувате. Умцата особено ще припадне. Не. Давай, не дей. Виж ги. Ще е лърд. Тръст. Не. Чукай. GG. Оле, не коментираме. Чакай да си взема... такова, брат. Взема такова... И такова. Айде, още едно имам. Ама лад, защо и това го имам? Буквално ми се падат на яките скина, дед гим. Се е недоволен бембата. И това го имам. Готови ли сте? Не ми пука. Това е стабилно, бе. Еми, аре, профуках си всичките пари. Откъде почваме? От тук. Този... Добре, това е много добро. Това просто няма да го коментирам дори. Това е много добро. И това е добро. Всичко друго са някакви джуджета, леприкони и ненормалници.